Нелогични финансови рукади. Така доскоро управляващите от ГЕРБ определиха назначенията на служебното правителство. Не се съгласиха и с мотивите за рукадите. Последните 24 часа, без необходимия анализ и експертиза, бяха политически уволнени ръководители на възлови агенции, тези две агенции. Това е кръвоносната система на финансовия сектор. Като велите мотиви на освобождаващите ги не дават отговор на обществото. За ГЕРБ действията на кабинета Янев били политическа чистка, но поведението на назначение от президента кабинета било очаквано. Като член на първия кабинет, служебен кабинет на президента Радев, първата задача, която ми беше поставена е незабавно да уволня изпълнителните директори на НАП и Митници. Моя отговор беше категоричен. Първо ще му уволните мен и след това, ако решите, може да ги уволните тях. Зад действията на новите в управлението от Герпа заподозряха и протегната ръка към олигарсите. С тези ходове се цели едно нещо. Унази част от олигархията, която живее извън страната, да върне позициите си в администрацията и в управлението на държавата. Финансовия министр трябва да отговори на въпроса, кой му подаде кандидатурата на новия шеф на НАП. Бил ли е новия шеф на НАП в Дубай през последните години? Не бил ли е, живял ли е там? Кой вкара в МВР е учредителка на партията на Васил Бошков? От Егер побявиха още, че отговорност за действията на служебното правителство носи президентът, след като той е назначен с негов указ. И бяха категорични и стрикно ще следят работата на временния кабинет.